Име? Перун. На колко си години? 17. И нямаш никаква брада? Какво значение има? Мога да се бия. Слабичък си, ама си зъл. А къде си, Перуне? Моля? Да те запиша, откъде си? Не знам. Сирак съм. Кърви са, буй го. Не бе. Дай да видим раната, може да искаш иене. Нищо не иска. Добре. Се прави на безсмъртен, губиш кръв. Дръскотина, нищо няма. Вие какво? Видяхте малко кръв и се разтреперахте. Не мислех или нещастник. Сакати войници няма да връщам. Събуй се. Това е заповед. Тук не командваш тия, Влад. Мри тогава. Можеш ли да предадеш писмо? Тайно. На кого? Принцеса Мария. Това ли ти се е случило? Намерих я и... знам, че е тя. Ще го направиш ли за мен? Да. Благодаря ти. Моята сестричка. Аз по-добре да тръгвам. Да се пазиш, нали? Обещаваш? Да. Как видях принцесата, сънувам кошмари. Дебела, грозна и зла. Видял си ти някой шкопец. Снощи пиха тук багайните на Стефан. Заделих това за тебе. Не съм искал месо. Много сили хъбиш в тая дружина. Каза, че не иска месо. Май ти харесва. А какво стана с другата? Нищо, не ме иска. Я ходи я виж. Може да е размислила. Женски му работи. Съмнявам се. Отиди. После ще те яд. Макрена! Какво бориш? Какво става? Не се доближава. Детето на търговеца. Прокажено е. Дрехите му горя. Защо ги пипаш? Ще се кача малко в пещерите. Ако не съм поразена, до месец ще се върна. Обичам ви. Защо му каза къде е школата? Той сам видя, че сме тук. Който не е с нас е срещу нас. Можеш ли да го проумееш това? Как патриарха ще ни предаде, дето е дал живота си за Бог? Не му вярвам, не вярвам на никого. Да, виждам. Това започва да ме притеснява. Какво става? Нося лоша вест. Убили се Илия. Ще разнасят главата му на кол.
Искаш ли да знаеш кой беше онзи, когато убиха? Казваше се Слав. И искаше да се жени за мен. Убих го заради тебе.